се водило И две. много войни в света. И сега е време да завладее нашият малък мирен град Никопол. Ще завладее Никопол! Подай па. Май, чух нещо. Вижте тази жена какво прави с децата. Чула съм, че тя завладява света. Първо трябва да унищожим Глупата от измислателки. Какво става с дрехите? Да. Май тя ли го направи? О! Какво правиш? Ама не видявай. О, тя, май не видя. Оле. Там ли? Писна си! Виждам тебе! Къде си? Трябва да направим магия! Къде са? Да направим магия, бе! Ура! Успяхме! Но къде си? Да, трябва да го намери. Да, спаси се! Да, спаси се! Да, спаси се, но Сузи още не умря. Моята магия отчита, че тук Сузи е безсилна. Първо трябва да намерим поле за защита. Но това поле е много далеч от нашите домове. Какво е това място? Това място е много странно. Те разколи сякаш се относи. Това място май не е по-хвалия. Да продължим. Тук има гъста растителност. Не се ветровито! Тук е фотографията за... Хайде да се намерим хълм. Хайде да се устроим магически нови хълм. Много е ветровито! Ще настием! Трябва да се тръгваме при... Трябва да се подготвим за Сузи! Да се махам от тук, повивахме тръпки! Бактен ма. Добре, че се отревахме от Сузи. Обаче спасихте Никопол за сега. Нека да измислим план да тя се върне. Забелязахте ли, че още Сузи няма? Но може да се върне. Забелязахте ли вятър? Забелязахте ли го? Май тази енергия идва от Сузи. О, не! Да бягаме! Тихона! Няма къде да избягате! О, не!
Къде избяга? Те те хвана! О, не! Къде изчезна ти? Хайде да унищожим. Давай! Стоя! Изчезна вашите земи! Завира ти! О, не! Ти пак го няма. Аз имах близидава. Пустя!